Какво става точно? Аз съм Роси. Окей. Признавам си, пробвах веднъж, не стана. Просто не мога да го мина това. Добре. Значи, това, което следва да си в предвид е, че ще е доста трудно. Затова ще си купя това, може би, ще си купя и това, може би, и това. Така, да започваме мисията. Някой беше казал, че е трудна играта. Определено е трудна играта. И... Да. Трябва да разберете просто... къде са им слабите места. Така. Те са бавни, не са опасни. Така ще ги изчакам. Това би било забавно, ако го играете с някого. Така, още някой? Nope. Така. Ето ги! Ето ги, моите приятели! Рос, лошо ми е! Добре, учете, лате! Спасението е тук! Не! Стой там! Стой там! Долу, моето момче! Уу, какво презареждане! Ще кажеш, няма зомбите край нас. Така. Окей. Okay. Здравейте, приятели, какво става тук? Как е хавата? Само да ни дойдат отзад. Яааа! Кой се опита да ме пипа по задника? Кой се опитва? Кой се опитва? Така, оу. Ау! Това беше грубо, човече. Зомби. Не си човече. Така. Оу! Не! Туч! Туч! Така. Пич, на теб, къде ти с... Къде ти е слабото място, бе? Я ела, мамин синчец, е тука на голямата арена. Да разберем къде ти е слабото място. Някъде отзад нещо, може би. Или пък 6-7 пъти имам главата, предполагам, нямам представа. Играта ми харесва. Ганото е просто, че звука е адски силен. Амо фу. Отворете ми, искам муници! Мерси. Така. Тук има ли нещо? 2500 злато. 2700 злато. Аз тук не мога да запаметявам. Не мога! Значи ако умрете, край. А, харесва ли ти да си умрял? И аз така се мислех. Добре, ще си пазя мунициите или поне ще се пробвам. Сега трябва да използвам асансьора. Мале колко много приятели има тука. Ууу! Мисля, че ви харесва. Раз, лоши ни е! Заповядайте! На всеки ще има спокойно. Опа! Не бързай! Няма да изпреварваш другите! А така! А така! Не! Който бърза! Бързата работа страна за майстора! Виж какво направихте, женати! Ооо! Виждаш ли, мой човек? Така се прави! Не прави нещо, което не можеш. Не прави нещо, което не можеш. Така. Чувам ги. Чувам го. Опа.
О, колко сладко! Колко сладко, раз се опита да ни уцели, но не успя! Ей, те много бързи, бе! Какво е там? Какво е това там? Какво е това там? One gold bar, а? Вече имам три! Така... Окей, давай! Айде! Така, да пробваме. Ха! Естествено бе! Да! Да! Здравей! Здравей! А този ще падне ли от... Често! Ебава ще се помета! Ебаваше се в момента! Самоубих се. О, господи! Така, окей! Сега! Сега! Така! Да умираш ти. Така, оооо, това ли умираш? Оооо, да. А, още приятели идват, да. Абе, сякаш чувам, че отзад... Само да не дойде някой. Значи трябва да сме много тактични тук явно. Не. Бас, поне да имахме някой за съотборник, не така да ни оставят просто. В който стане. Там чувам. Опа! Опа! Ау! Ау! Стресна ме! Няма ли здраве в тази игра? Уф, че си силна тая музика. Не съм сигурен дали съм на концерт или просто... Опа! Така. О, да, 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 сетих се. Добре, нека да пробваме една друга тактика. А, тук не мога да се отворя, окей. Още... О, той не може да качи стълбичките. Колко е сладък! Аха! Точно така! Точно така! Така, оу! Моля! Кво го каза това? А, те се забавят от това! А, опа! Аре бе! Опа! Горкичкия! Така. Добре. Окей. Дали ще дойдат още? Май някой идва още. О, да, да. Така, ти умираш. Мерси. И да отиваме към асансьора. Тази музика, колко се радвам, че няма да я чувате толкова силно. Защото аз се чувам определено много силно. Там не мога да отида. И да отиваме надолу. А това?
случайно? Не, дъп. Напири дъп. Така. Добре. Мале. Мога ли да се кача поне горе? Мога. А! Не! Да. Тези ми изглеждат най-опасни, защото не умират веднага. Подарък! Имам подарък! Хайде, хайде, хайде! Yes! Така, патроните ми посвършиха. Я да видим това. Чудесно. Мисля, че е време за... Ето това, моето момче! Добре. Уу! Това си бяха доста зомбита. Трябва ли да ходя на там? Нямам представа. А, добре, нека да отидем. О, още приятели! Още приятели си имаме тук. Така. Не искам да си хъбя патроните в момента. Уу! Ох, че безсърбяно са. Така, мерси, че ме споменавате точно. Уу, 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 уу. Я да ви запозная с новото ми приятелче. Уу, колко упадна. Ставаш да играш на Барселона. Хубаво, че съм про, че да ги убивам така. Чувам още. Ела, мама! Така. Ела, мама! Само да не ме знае някой отзад. Оу! Колко са сладки, а забави ги, окей, забави ги 100%. Така. Добре, нека... Отворете, лошо ми е! Мерси. О, за за пистолета, чудесно. Така, тук има за здраве, обаче на мен не ми трябва в момента. Така. Тук имаме патронки. Вау! Това не са ли патрони за пистолета ми? Maybe not. Така, до тук само така не съм стигал. Ето това какво е. Добре. Тук вляза ли един път? Само да го апгрейна това оръжие. Само да го апгрейна. Само да го апгрейна, тогава ще ви спукам задниците на сила. Така. О! Yes, бе! До тебе, бе! До тебе, бе! Вау, и не умират! Вау, мислих си, че е към мен! Още един голд бар. Приятелю, какво държиш в ръцете си, бе? Уу! Вау! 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 Добре, не може ли да умре тоя? Yes! Yes! Добре, не пусна нищо, е гати. Светливия задник. Пуснете, отворете ми. Аз съм брос и ми е лошо вече от тази игра. Колко време?
Добре, направили се разпращачка, защото определено сте уязвими. Това много ми харесва в играта. Ау! Ау! А, мога ли да отворя отново тук? Така, добре, така е по-добре. Ще мога да си ги цъпкам от разстояние. Така. Ау! Те си наистина ли ми обстрелват? Трудно ми е. Ау! Така. Ти умираш е така. А този дебел явно ще ме стреля с... Кой беше, бе? Абе ти ли, бе? Ай, пристани, бе! Ау! А, така. Шише. Как си, шише? Окей. Шише, бък шише. Така, мисля, че вече ще ми потребват, точно така. Вау, това си една дълга мисия. Така, имаме три изхода. Ще тръгна първо надясно. А? Честно. Честно. Помогнете ми, аз! Добре, окей. Извинявам се просто. Вече много се вкарах във филма. Така. Да отваряме следващото. Окей. Това ли беше? Да се надяваме да беше това. В смисъл не искаме изненади изотзад се. Искам да обиколя навсякъде просто защото... А, те също са два пъти, окей. Yes, това беше мисията. Yeah! Welcome back! Супер, мистер Андерсон, ръка. Добре. Така, това беше интересно, че скал. Ужас. Ето вече имаме това оръжие. Тар, ей, какво си? О, и велфета имаме. Вече пушката имаме. Чудесно, чудесно. Но следващи клип ще ги разглеждам вече. Кое как ще ги апгрейдаме и така нататък. Надявам се този да ви е харесало и ще продължим третата мисия на Dead Effect. Не знам да ще успея да не, но обаче ще се опитам. До тогава. Здравей!